Добър ден, уважаеми колеги! Аз съм Никола Лазаров. Преподавам една дисциплина, която всеки трябва да се старае да научи от тук натам. Тя се казва финанси. Правени са много проучвания в България, които показват, че българинът не обича думи, които започват с буквата Ф, но вие трябва да се научите да обичате такива думи, особено думи като финанси. Искам в началото да ви попитам, все пак, вие сте вече зрели хора, натрупали сте опит в колежа. Какво очаквате от един такъв курс да научите? Какви са вашите очаквания? Не може да не сте мислили, при всички положения. Да научим повече за акциите, за облигациите. За лихвения процент. Някой друг? Не се притеснявайте, казвайте. Как работят пазарите? Да. По-силно? Финансовата политика и всичко. Колежката става за политик. Тя говори за финансова политика и така нататък. Така, колеги, как е организиран курса? Курсът е организиран по финанси в две части. Първата част е озаглавена публични финанси, втората част – корпоративни финанси. Друго, което искам да знаете, че всяка глава в курса завършва с обобщение, основни понятия, ключови понятия, задачи, въпроси за самоподготовка. Учебника и курса е направен в максимално синтезиран вид. Труден за четене, но полезен. В моята практика съм се научил и уважавам това, което е написано кратко, точно и ясно. Трябва като бъдещи менеджери и маркетолози да се научите да цените времето на хората, които са срещу вас. В моя курс по финанси, целите, които аз си поставям, са няколко. Първата цел – да изясна какво представляват финансите, видовете финанси. Втора цел – кои са данъците, които вие ще плащате като фирма, като физическо лице. Трета цел – кои са източниците на финансиране, които ще използвате във фирмата. И четвърта цел – какви доходи ще получите от вашите инвестиции под формата на дивиденти, лихви и много още други видове. Ще се надявам по времето на кратката презентация на курса да оказвате активно съдействие. Ще се опитам да направя нещо, което е доста трудно. Ще се опитам да мина през целия курс, като ще акцентира малко по-подробно само върху първата глава – въведение в финансите, а всички останали глави ще се опитам да синтезирам всяка една с по 3-4 минутки, за да придобиете една представа. Това, което мога да кажа за курса по финанси е, че създава много проблеми на ваши предшественици по простата причина, че в курса има задачи. А не може да има курс по финанси, в който да няма задачи. Сложни са задачите, за който не се е сблъскал с тях. Но който има желание, търпение, вижте. Това, което трябва да научите от този курс и е много важно да знаете в финансите, компютърните програми ще сметнат на резултатите. Ще изкарат готови отговор. Съгласни сте, нали така? Но когато ние видим цифрата, да можем какво? Да я анализираме, да знаем кои са факторите, които влияят на тази цифра, как можем да я променим и по какъв начин. Така. Виждате двете определения за финанси. Аз много харесвам второто определение, макар и да не съм го достигнал и надали в моя живот ще успея да го достигна. Финансите са наука и изкуство за управление на парите. Особено за нас, българите, е голямо изкуство за управление на парите, които минахме през много трудности, особено вашите родители знаят. Вие трябва да бъдете щастливи, колеги, че живеете във време, в което има криза, която ви прави по-силна, да не допускате бъдещи грешки в областта на финансите, защото виждате, че винаги искам от вас, когато има някакви проблеми във вашата фирма, да не търсите проблемите само в мениджмънта, в маркетинга. Много пъти те тръгват от лошите финанси. И вие като млади хора, в края на този курс, основната ми цел е да изградите една добра финансова култура. Много се приема и много мои колеги обичат да използват първото определение. Финансите са парични отношения.
са управлени приходите и разходите. Виждате, на институциите. Моите колеги по счетоводство ще кажат, а къде са активите и пасивите? А вие като млади хора, които имате добра култура, знаете, че приходите и разходите са функция на нашите какво? Активи и пасиви. Много пъти са ме питали, когато аз излезнах от университета преди много години, кои са видовете финанси. И вие учите малка част от тези финанси в колежа. Ето ги, кои са видовете финанси, известни по цял свят. Вашите колеги, които учат специалност финанси, ги учат в отделни курсове. Най-трудните от всички тези финанси, които ги виждате, колеги, са първите. Публичните, държавните финанси. Те са най-трудните. В тях ние ще се спрем само на данъците, държавните приходи и разходи. Много хора си мислят в България, че те са най-лесните. Не, те са най-трудните. Държавата, нейната финансова политика е нещо много трудно. Трудно се управлява. И тук искам да ви кажа, ние с вас нямам в учебника, при публичните държавни финанси има много формули, но ние няма да смятаме нищо там. Нали? Ние ще гледаме публичните финанси през погледа на данъкоплатеца, физическо или какво? Юридическо лице. Това е много важно, колеги. Искам да ви кажа нещо, че скоро четох, не знам дали е вярно, че примерно Великобритания въвеждат задължително образование по финанси в среден курс. Хора, които са разбрали нещо. Когато Америка излезна от кризата 2009 година, едно от първите изводи, които те си направиха, беше следния. Защо не сме спестявали? Ние. Но тук има едно изречение, което като бях като млад, в онези години на кризата 96-7 година, не го казвайте на вашите родители, не е хубаво, не искам да им го казвате. По докладите и анализите излизаше така. Българското население е нетен кредитор на икономиката. И сега е така. Но тогава нашите пари се загубиха. Дай Боже, вашите пари никога вече да не се загубят. Втори вид финанси. Корпоративни фирмени финанси. Тук е най-голямата трудност за вас, защото решаваме задачи. Но това е трудно само докато минете препятствието, като решите задачите, ще видите, че не е толкова сложно. Корпоративните фирмени финанси анализират приходите и разходите на компанията, инвестиционните, финансовите решения, капиталовите инвестиционни решения. Банковото дело. Нашите приятели, банкерите. Тук ще анализираме в друг курс управлението, приходите и разходите на търговската банка, влиянието върху вашите позиции, преди всичко кредитните ви експозиции към банката. Следващия вид финанси, застраховане. Мога да кажа, че това е най-слабо развитие дял на финансите в България. Знаете колко малко застраховки правим, само гражданска отговорност, други почти не правим. По принуда или каско, международните финанси. Ще имате лекционен курс при професор Стефанов. И стигаме до личните, персонални, семейни финанси. Много пъти, като съм водил лекции пред по-възрастни колеги от вас, са ми казвали, че трябва на българина да сложим отличен 6 по лични персонални финанси. Аз много не съм съгласен да му сложим 6. Може би ще му сложим една 4, защото вашите баби, дядовци, родители преди 1997 година нямаха толкова инвестиционни възможности, които да ги изложат на риска. Съгласни сте, нали така? Те нямаха вашите изкушения в момента, акции, облигации, недвижими имоти и така нататък. И стигаме до последния вид – социалното осигуряване. Но, колеги, тук, когато чуеш социално осигуряване, всички вие си представяте държавното социално осигуряване. А тук не е само държавното социално осигуряване. Тук са и така наречените универсални пенсионни фондове, които вие всички имате пари. Нали? И дано знаете на кой, къде са парите. Тук са парите и на доброволните пенсионни фондове, които в момента отчитат рекордни нива. И така, много пъти ще ви се наложи и ще ви зададат въпроса какво е финансова система. Ще чуете по радиото, по телевизията, че нашите политици възнамеряват да подобрят финансовата система на България. И тогава ти трябва да знаеш кои са елементите на тази финансова система. Във всички страни по света елементите са едни и същи. А колко са развити, това е друг въпрос. Виждате ги. Финансови пазари,
финансови институции, финансови закони и регулации, финансови техники. Надявам се, разбирате защо съм сложил на първо място финансови пазари. Защото те са най-добри източник на финансиране. Сложил съм ги и по друга причина, че те са най-слабо развити в България. И светлина в тунела не се вижда. Особено ако погледнете през последните години, 2012-2013, оборотите на Българска фондова борса, колко са ниски, какви са малки. Но вие знаете и трябва да знаете едно. За да играеш на финансовите пазари и на фондовата борса, трябва да бъдеш прозрачен. Да даваш много информация, отчети. Комисията по финансов надзор непрекъснато наказва, санкционира фирмите, които котират на борса, защото не предоставят междинните си финансови отчети. И кои са видовете финансови пазари? Има много книги, както казват мои приятели, дебели книги с много писане, много критерии. Но вие е важно да запомните някои от тези критерии, които аз съм ви посочил. Първият критерий, според характера на инструмента, в който се материализират. Пазари на дълг и пазари на акции. Най-важният критерий, колеги. Когато чуеш пазар на дълг, това са пазарите, които обхващат търговията с облигации. Дълговите инструменти. Където нашата страна през последните години е много активна и през тази година отново ще бъде активна. И мога да ви кажа, че и господин Дянков получихме такъв заем при много изгодни условия. В момента също тече такава процедура, следете ги. Пазарите на акции. Знаете, най-големите печалби се формират къде? На пазарите на акции, но там има и много какво? Загуби. Много. Там, нали знаете, финансовите пазари от какви? Който играе на финансовите пазари има две чувства, които му действат на него. Знаете ли кои са? Алчност и страх. И всички казват, когато всички са алчни, ти трябва да се страхуваш. И когато всички се страхуват, ти трябва да бъдеш алчен. Значи, ако трябва да дам пример за Българската фондова борса, миналата година по това време трябваше да бъдете алчни. А сега трябва да се страхувате. И пазара го показва в момента. За една година на Българската фондова борса има акции, които поскъпнаха над 100%. И ако имахте 100 лева, сега щехте да имате 200. Да не, давам пример, добре, казвам Момбат, Софтфарма, имоти и други. Играя на борсата, знам ги, но аз не играя сам, аз имам брокер. Това е много важно във финанси да научите. Не можем всичко да разбираме, както е казал Филип Котлер, а трябва да намерим човека, който разбира по-добре от нас тези неща. Но аз когато поръчвам на моя брокер да купи акции, аз му казвам от коя компания. Не го оставам той да избира. Той знае, че аз разбирам. Разбрахте ли? Това е много важно да му покажете. Но бъдещето е на пазара на акции. И в България той ще се развие. И в момента има световна тенденция. След кризата 2009 година за всички големи компании по света разбраха, че е по-добре да се финансират през пазарите, отколкото да искат кредити от кой? От банките. И ще ви кажа нещо, което не е нужно да го знаете. По-лесно може да излъжете акционерите да купат акции, отколкото да излъжете банката да ви отпусне какво? Кредит. И все пак, нещо друго. Запомнете, вие ще го учим по-натам. Цената, която е на акцията, е дивиденд. Дохода за вас. Той се плаща от нетната печалба. Докато цената на финансиране на облигацията е лихва, която се плаща от брутната печалба. Значи, когато се финансираш с облигации, с кредити, нали, ти намаляваш своите данъци. Но тук пък има други ограничения, свързани с законодателството на страната. Втория критерий, според момента от живота на финансовия инструмент. От дългогодишната ми практика студентите срещат най-големи трудности тук. Какво значи първичен и какво значи вторичен пазар? Пример. Момбат увеличава капитала, аз съм акционер, на 10 нови акции ми дават една, 10 стари ми дават една нова акция. Аз я купувам тази акция. Това за мен е първичен пазар, нали така? И след една седмица поръчвам на моя брокер да я продаде. Това вече е какво? Вторичен пазар. Този критерий, третия,
според институционализирането на финансовите пазари, борсови и извънборсови. В България борсовия пазар е слаб, какво да говорим за извънборсови? Нали? Ето ще ви кажа, има дни, в които търговията с акции на Софарма е 500 лева, 1000 лева, на Бомбат, просто много ниски обороти. Докато в развитите страни е много силен борсовия пазар, извън борсовия също. Но искам да ви кажа нещо, за да приключа с тази тема. Нашата борса още не е достигнала предкризисните нива от 2009, докато всички европейски и световни борси стигнаха тези нива. Значи нашата борса има голям потенциал за развитие и нещо като говорим за борсата, искам да спомена, че в момента от 3-4 месеца на нашата борса се върнаха отново западни капитали, чуждестранни. Това е добре, но те са много чувствителни и при най-малките сътресения на международните финансови пазари те се изтеглят. Така, следващия последен критерий, според срока на финансовите операции, поставен на последно място, но за мен един от най-важните. Според този критерий пазарите се делят на парични пазари и на капиталови пазари. Паричните пазари обхващат търговията с финансови инструменти със срок до 1 година. Кои са те? Краткосрочните държавни ценни книжа. Нали така? Така наречените репо сделки, които се правят от Централната банка, свързана с покупко-продажба на държавни ценни книжа, краткосрочни кредити и последното, което не е развито в България, това са полиците. Нали така? Запис на заповед и менителници. По-интересни са вторите, капиталовите пазари. На тях се търгува с финансови инструменти със срок над 1 година. Акции и всички дългосрочни какво? Облигации. И от тук натам, когато някой те попита финансовия пазар, ти трябва да знаеш, че най-важният критерий са срока. Парични и капиталови пазари. И когато чуете по телевизията, по радиото от нашите политици, на нашия паричен пазар се реализира еди какъв си обем сделки, това означава, че става дума за пазар със срок колко? До 1 година. И така, това беше първата тема, свързана с въведението. Колеги, надявам се, че по време на целия курс ще ми помогнете, защото моята работа се оценява накрая в оценките. И много ми харесва слогана на колежа. Не за училището, за живота учим. И за мен ще бъде много хубаво, когато ви срещна някъде, да ме поздравите, да ми се обадите, не да се направите, че не ме познавате, и да ми се похвалите със своите финансови успехи. Запомнете едно изречение, което го казвам на всички студенти. Не е важно аз колко ще ви пиша по финанси и моите колеги, а е важно живота колко ще ви пише по финанси. Надявам се, че няма да срещнете затруднения в задачите и в края на курса ще имате една малко по-добра финансова култура. Благодаря за вниманието и ще се видим на следващите лекции.